Да, спечелих втория си попит! Аз съм най-добрата в попита! Вижте ги! Толкова е забавно да се играе с тях! Взех този като ананас! Толкова е готино и толкова е релаксиращо! И това е ананас! Любимият ми плод! Най-добрата съм в попит предизвикателствата! Барби попит ли имаш? О, изглежда наистина страхотно! О, да! Любимият ми попит, Барби! Аз имам два попита! Искаш ли да направим попит предизвикателство? И който спечели има всичко! О, ти имаш хубави попити! Хайде! Добре! Така, ще трябва да направим всички попи! Три, две, едно... Давай! Ключи! Йоху! Да! Отново съм победител! Аз винаги печеля! А сега ми дай твоят Барби попит! Благодаря ти! Да, спечелих Барби попит! Ха! Аз винаги печеля предизвикателствата! Ще се върна! Ще отида да си върна моят Барби попит отново! Нека пак играем! Това става! Ще си върна моя попит! Ха-ха! Да! Спечелих още един попит! Аз съм най-добрата в това предизвикателство! Имам цвети, сладолед, още един обикновен попит и едно кексче! Аз съм най-добрата в това! Тя, къде отиде тя? О, ето я! Вау! Вижте колко попит има тя! Има толкова много! Да, имам толкова много попит от предизвикателства и съм най-добрата! О, ти имаш пеперуда! Мога ли да я видя? Мога да те предизвикам за Барби попита. Хайде! Три, две, едно, давай! Да! Аз печеля! Спечелих отново! Казах ти, че съм най-добрата! Никой не може да ме победи! Да! О, не! Не отново! Предизвикайте ме! Предизвикайте ме! Кой иска да ме предизвика? О, тя е там! Отивам да си взема моето Барби попит! Тук съм, за да те предизвикам за моето Барби попит! Добре, хайде! Три, две, едно, пук! Да! Аз печеля! Какво? Какво? Никога не съм губила през целия си живот! О, не! Да, сега ще си върна обратно всичките си попит! Знаеш ли какво? Ти беше доста добра и не мислих, че ще загубя! Дай пет! Браво! Знаеш ли какво? Искам да направя още едно попит предизвикателство с теб! Давай! Хайде! Упс! Не ви видях, приятели! Чао, приятели! Надявам се да ви е харесал този видеоклип и не забравяйте да сложите палец нагоре и да се абонирате! Чао, приятели! О, и приятели! Никога не се отказвайте от това, което правите, защото все ще успеете! Чао, приятели! Хайде, ние да вървим!